Здравейте, аз съм Bulgarian The Magic и днес ще направим една техника, която е подобна на Swing Cut, но е много по-интересна, по-заблуждаваща зрителя, че бъркате картите, как изглежда тя. Но преди да започнете да учите нея, научете първо самия Swing False Cut и ето как изглежда. Абсолютно същото е, но с малко по-риско въртение. Ето, отново ще покажа. Ето тук. И сега вече да пристъпим към инструкциите. Нали, ето, фащате пак тестето от двата края и отделяте една трета от картите, да кажем толкова. Вземаме с палеца и тук все едно не ги държим, ето, дори могат да паднат, но както и да е. Ето сега, отново, докато доближаваме лявата към дясната, отново отделяме една починка. И тук вече палеца не ни минава по средата да вземем средната, а ни минава ето така, да я завъртим. Ето, въртим я, слагаме в ръката, завъртаме, пускаме това и слагаме отгоре. Отново бавно ще го направя. Взимаме, въртим с палеца и бутаме отгоре и слагаме отгоре. Още един път бавно. Въртим, бутаме, слагаме. Още един път. Въртим, бутаме, слагаме. И сега малко по-бързичко ще го направим. Въртим, бутаме и слагаме. И сега само с жесто и бързо и бавно ще го направя. Ето, първо ще започнем от бавното. Ето. А сега идва ред на бързото. И за последен път да преговарим техниката. Може да я направите с малко по-риско въртения, но много сложно ще стане тогава, но това вече се е ваш избор как ще я монтирате тази техника. И все пак ние тази техника, по-скоро ние тази техника я видяхме от Bulgarian Card Tricker и той е измислил този вариант, негов вариант на тази техника. Ето, докато говоря я правя, ако искате може и още малко да ето така, въртим, бутаме, слагаме. И това беше всичко този клип. За последен път ще я направим. В описанието ще има линк към нашата страница. И не забравяйте да коментирате и да харесвате страницата и във Facebook, и да се абонирате в YouTube. Това беше всичко от нас и